Добре дошли с първи епизод на нашата нова рубрика на Idol Academy, а именно жените, които вдъхновяват. Днес на гости ни е Рени и, разбира се, гримьорката, която ще осъществява целият процес, Вероника Ковачева. Ще задаваме изключително интересни въпроси, като, разбира се, формата и идеята на нашата нова рубрика е да каним жени, които, разбира се, вдъхновяват, предприемачи, успешни, които могат със сигурност да ви повлияят в една изключително позитивна посока. И се надяваме да бъде максимално полезно за вас. И забавно. Рени, готова ли си? Да. Готова си. Добре. Здравей, Рени. Здравей. Ти си преподавател, изследовател, консултант, жена с впечатляващ академичен път, но ми е интересно, коя е Рени извън титлите и университета? Чудесен въпрос за начало. Рени извън титлите, извън университета е човек, който иска да опитва нови неща. Рени е човек, който търси предизвикателства и на който лесно му става скучно. По тази причина в живота си съм сменяла различни поприща, може би дори различни професии и всеки път се хвърлям с главата напред в следващото ново нещо, защото искам да опитам. Искам да видя какво ще стане, дали мога да се справя. Това е. Тоест ти си изключителен фен на динамиката и на динамичния живот. Да, обичам адреналина във всяка форма. Не само в работата, обичам адреналина и в екстремните спортове, например. Добре, окей. Обичаш адреналина, което, разбира се, тук е важно да кажем, че много голяма част от предприемачите са зависими от него. Но ти спомена екстремни спортове. Това какво означава? Практикуваш ли такива екстремни спортове? Кое е най-екстремното преживяване, което си имала в живота ти? Практикувам, може би силно казано, но от време на време се отдавам на такива занимания. Летяла съм няколко пъти с парапланер, управлявала съм малък хеликоптер и други подобни неща. Единствено ме е страх да скоча с парашут. Не ми го подарявайте. Няма да го направя. Човек трябва да си знае границите, както в бизнеса, така и в личен план. Това е моята граница. Точно така. Това, което ми е изключително интересно, всъщност ние те познаваме, но аудиторията ни не знае коя точно си ти. Всъщност, можеш ли ти да се представиш съвсем накратко? Какво искаш хората да знаят за теб? Ако трябва да се представя, бих казала, че аз съм човек, който много държи на професионалния си път. Човек, който инвестира много в себе си, в своето интелектуално развитие. Започнах да го правя още когато бях в гимназията. Още тогава беше така първото ми осъзнаване, че човек трябва да инвестира в себе си на първо място. И след това в живота си съм се старала да се придържам към това. По тази причина, да кажем, не ми стигаше да завърша маркетинг, не ми стигаше да завърша пиар в Софийския университет. Поисках да направя докторантура, която всъщност при докторантурата се хвърлих в нещо много дълбоко и сложно, а именно прагматизъм и философия. Поприще, с което аз нямах абсолютно никакъв опит, но смятам, че то ми даде страшно голямо развитие и ме научи на много неща, които са ми полезни до ден днешен в работата ми в бизнеса на практика. Защото обикновено се смята, че философията е нещо много отвлечено и, как да кажа, не полезно в живота, но не е така. А философията ни учи да мислим. Така че да намираме решения също така. Това е много важно в бизнеса. И днес това е, което аз правя днес. Аз съм човек, който намира решения не само за себе си, но и за моите клиенти правя същото. Щом ти си този човек, значи сега е момента да ви приканя всеки един от вас, който изпитва страх, трудности в професионалния си път или иска да започне нещо ново в сферата на бизнеса, да създаде нещо свое. От личен опит ви казвам, че и препоръчвам, че Рени е изключително голям професионалист и е точният човек за това. Със сигурност в описанието ще оставим и линк, за да се свържете с нея и ако желаете да си запишете час при нея, тъй като тя, освен че е преподавател, доколкото знам, в Нов български университет, нали така? Точно така, да. Аз съм преподавател в Нов български университет вече над 10 години,
като преподавам маркетинг и бранд мениджмънт. Освен, че си преподавател, Рени, в Нов български университет, обичаш екстремните спортове, както разбрахме, разбира се, с граници и си човек, който изключително много държи на работата си и професионалния път. Можеш ли да ни кажеш нещо друго, с което се занимаваш или имаш мечтата да правиш? Може би да пътувам, ако трябва да говоря извън професионалното, разбира се. Не знам дали това е въпроса. Не, сега питам за професионалното. Добре, друго, което искам да правя в професионален план е да помагам на повече хора, които в момента стартират своя бизнес или вече са го стартирали, но имат известни трудности, срещат препятствия по пътя си. Моята мисия, смятам, че е в това да им помогна да намерят по-добрия път или да се справят с препятствията. Правя го вече за няколко клиента. Това, което правя на практика е бизнес консултиране за тях и виждам резултатите. Само в рамките на няколко месеца виждам как моите клиенти променят процесите, с които работят. Виждам как намират по-подходящи партньори и по-подходящи хора вътре в екипите си. Виждам как променят стратегията си и тя им носи повече успех. Супер. Всъщност Вероника, твоята настояща гримьорка, е точно Gen Z предприемач. Това ли е твоята таргет аудитория в случая? Смятам, че моята таргет аудитория определено се препокрива с поколението Z, с Gen Z, защото това са хора, с които аз мога да работя добре. Опита ми идва от работата в университета. Аз от години работя с хора, които са по-млади от мен. Смятам, че съм развила добър подход към тези хора и мога да ги насочвам и да им давам посока и съвети, без да им отнемам тяхната спонтанност, тяхната креативност, без да им казвам кой е пътя, мога да им помагам те да намират своя път. Смятам, че го правя добре. Всъщност истинските професионалисти са точно това, хората, които не ти казват точно какво да правиш, а хората, които ти помагат сам да достигнеш до този извод. И това, което правиш, е наистина впечатляващо. Каква цел, тъй като моята бизнес консултантка винаги ме кара да правя това, каква е твоята цел за 2026 година? Най-голямата ти цел в професионалния живот? Най-голямата ми цел за 2026 в моя професионален път е моите клиенти да бъдат удовлетворени. Моите клиенти да постигнат целите си. Това е моята цел. Разбира се, бих искала да работя с нови хора. Бих искала да разширя базата си от клиенти, тъй като в момента работя с няколко бизнеса, но определено смятам, че мога да дам още стойност на други хора. Много голяма част от всъщност Gen Z и студентите смятат, че техните преподаватели са скучни, монотонни и много рядко всъщност проявяват истински интерес към това, което се преподава. Много голяма част се опитват да се скатаят, просто да минат, не са ангажирани по никакъв начин. По какъв начин ти ангажираш твоите студенти, тъй като ти си изключително широко скорен човек? Имаш ли някакъв конкретен метод? Имам конкретен начин, по който да ангажирам вниманието на моите студенти и той е много прост. Аз искрено се интересувам от тяхното мнение. В лекциите си винаги задавам въпроси на моите студенти, винаги ги слушам много внимателно и никога не омаловажавам това, което те казват или начина, по който те мислят. Опитвам се да им давам възможност те да се изразяват и да мислят, да им давам възможност да намират сами отговорите. Смятам, че това е изключително ценен подход във всяка една комуникация, не само в университета, но и с клиентите си работя по същия начин. Аз искам да чуя тяхното мнение, тяхната гледна точка и на базата на това ние да намерим отговорите, които търсим. Какъв е най-човешкият грин флаг в теб, който хората не очакват? Добре, най-човешкият грин флаг в мен. Може би моята отзивчивост. Хората много често смятат, че съм човек, с който по-трудно се говори или че съм човек, който е по-затворен, но това не е така. Аз съм изключително отзивчива в комуникацията си с хората и това много лесно хората го виждат. Буквално след един кратък контакт с мен разбират, че съм човек, който ще се отзове на тяхното желание за комуникация, без значение дали става въпрос за бизнес комуникация или за нещо по-лично. Кое е най-неакадемичното, супер рандом нещо, което те зарежда?
Какво те зарежда? Ти даваш на хората, отзивчива си, преподаваш, но какво теб те зарежда? Зареждаме това да бъда сама. Зареждаме да оставам сама със себе си в някакви периоди. Обикновено не ми трябва много време, няколко часа са ми достатъчни, но това е времето, в което аз трябва да си събера отново енергията. Добре, но как? Сама, какво правиш сама? Играеш карти, рисуваш, пиеш вино? Когато оставам сама, имам различни занимания. Понякога просто излизам навън да се разхождам. Това си е времето за мен и си е една физическа активност, от която аз имам нужда, тъй като съм човек с страшно много енергия. Понякога, когато оставам сама, чета, което също е и удоволствие, и начин да се презареждам. В други моменти, когато оставам сама, просто слушам музика. Не са много нестандартни нещата. Като човек, който се занимава с преподаване в университет, с предприемачество, с консултантска дейност, едно от моите удоволствия е да чета. Когато оставам сама и се отдавам на четене, разбира се, чета различни неща, но една от любимите ми книги е 100 години самота на Маркес. Защо това е любимата ми книга? Защото Маркес е изключително богат автор, в който се преплита фантазията с реалността и където пътищата никога не са прави. Това ми напомня на реалния живот и на бизнеса, където също пътя никога не е прав. Винаги има завои и те са странни завои много често, но накрая винаги се озоваваме на едно почти магическо място. И вярвам, че и в живота работи така. Можеш ли да изпратиш някакво послание, свързано с тази книга на Gen Z, които в момента те гледат? Моето послание към Gen Z, свързано с 100 години самота на Маркес, е вярвайте. Вярвайте в себе си. Вървете по пътя, колкото и той да е странен понякога, колкото и да е труден. Просто вървете. Не знаете какво ви чака зад вратата, обикновено е по-добър свят. Каква музика слуша Рени Янкова? Със сигурност не е 50 Cent и Eminem. В свободното ми време слушам всъщност много разнообразна музика. Ако отворите моя плейлист в Spotify, това е една чиста шизофрения вътре. И нещата варират страшно много. От някои класически произведения до съвсем съвременни песни. Не ме питайте коя ми е любимата песен, нямам любима песен, но напоследък така се връщам може би към някои по-класически неща от моите тинейджърски години. Едно от нещата, които напоследък слушам много често е Hooverphonic. Те имат един прекрасен концерт с симфоничен оркестър в Лондон и това е нещо, което си пускам много често, защото ми помага да се отпусна, помага ми да се концентрирам. Ако имам тази нужда, помага ми да чуя богатство от звуци. Рени Янкова слуша 2 песни на Дженифър Лопес. И едната беше Jenny from the Block, ако не се лъжа. Mm-hmm. Другата не й помня името. Като преподавател може да се изненадате, но да, слушала съм рап. Ти спомена преди малко 50 Cent. Това е музика от моите тинейджърски години, така че да. И днес даже си пускам някои песни. Сега, тъй като съм сигурна, че много от твоите студенти в момента ще те гледат и ще научават нови неща за теб, които не са очаквали, ти какво би им казала, ако можеш за 10 секунди да им дадеш чийт код за живота? че такива неща не съществуват в живота. В живота няма кратки пътища, в живота няма лесни решения, но има упоритост. Има това да не се отказваш, има това да бъдеш най-добрата версия на себе си. Най-важното, за да успеем в живота, е на първо място постоянството, да имаме дисциплината, да следваме пътя, който сме избрали. И другото много важно нещо е да сме убедени, че това е нашия път. Много хора, включително и аз съм го правила, когато съм била по-млада, следват път, който не е техния. Избират нещо, защото някой им казва, че това е добро за тях, или защото родителите казват, че това е добро за тях, или обществото, но това не е задължително вярно. И човек знае, когато не е на своя път. Добре, ти постоянно така предхождаш въпросите ми, но аз все пак ще го задам.
каква е една истина за зрелия живот, за която Gen Z не са подготвени? Ти каза, нали, че няма лесни неща, че не може да се отказваме, че няма чийт код. Има ли нещо друго, за което се сещаш? Просто една истина, която те трябва да ще разберат в течението на зрелия живот. Има една истина за зрелия живот, която искам да дам на хората, които биха ме чули. И тя е, че хората са най-важни. Знам, че в днешно време ще чуете всякакви съвети, че парите са най-важни, че лукса е най-важен, че не знам, нещо друго е най-важно. Това не е вярно. Хората са най-важни. И само когато човек е обграден с правилните и с истинските хора около себе си, само тогава има успех, само тогава върви напред и само тогава нещата се получават. Съм човек, който често взима спонтанни решения. Едно от най-смелите неща, които съм правила, е всъщност да започна консултантската си работа. Това стана преди година и половина. Тогава се отказах от корпоративния живот, отказах се в някаква степен от академичния живот, макар че не напълно. И тогава се хвърлих в нещо, което не бях правила, а именно това да работя с клиенти под тази форма, това да давам насока на други хора за техните бизнеси, много често в сфери на дейност, които не са ми познати, защото имам клиенти, които работят в различни бизнес ниши. Много често аз не познавам тези бизнес ниши и това беше безумно. Когато го казах на мои близки хора, много от тях казаха: ти луда ли си? И аз казах: да, може би съм луда, но нека да опитаме. Ние тръгваме с мисълта, че ще има трудни моменти, но не си даваме сметка, че много често ще бъдем на ръба да се откажем. Много често ще има сутрини, в които няма да искаме да си дигаме телефона, на мен ми се случвало не един път, няма да искам да си отворя имейлите, няма да искам да отида на среща. И това е част от предприемаческия живот. И всъщност да можеш да преодоляваш тези моменти те прави предприемач или се отказваш и правиш нещо друго в живота. Всъщност това е избора, който всеки взима в даден момент. Защото съм сигурна, че всеки се изправя пред този избор. Да се откаже или да продължи да опитва. Защото аз бих казала, че в предприемачеството няма финална точка. Няма, аз съм го направил, аз съм го постигнал и затварям страницата. Там винаги има нещо следващо. А при теб как лично беше? Как го преживя това? Как беше денят ти, когато го взе това решение? Как се почувства? Когато взех решението да бъда предприемач, беше ми трудно. Трябваше ми подкрепа от най-близките ми хора, която се радвам, че получих тогава. Беше ми трудно, защото направих много грешки. Взех много грешни решения. Отказах се от част от проектите, които бях започнала. Реших, че нямам сили да се справя с тях. Не съжалявам към днешна дата. Така че, според това е нещо, пред което всеки ще се изправи. И не е лошо човек да се откаже понякога. Да каже: този проект не е за мен, това партньорство не е за мен, този клиент не искам да работя повече с него. Това са решения, които един предприемач трябва да взима и те могат да бъдат здравословни. Аз точно това ще те питам. Ти продължаваш да ми предхождаш въпросите. Не знам заради connection ли е и заради кое, но много така точно ти върви мисълта. Лошо ли е да не искаме да си вдигаме телефона и да не го вдигаме, когато сме изморени, когато сме изтощени, когато нямаме силата дори да направим и това? Когато сме до толкова изтощени и претоварени, че нямаме желание да си вдигаме телефона, според мен е добре да си сложим кратка пауза. Не всяко обаждане е на живот и смърт. Слава Богу, повечето от нас работим в бизнеси и в ниши, които не са на живот и смърт. Аз съм щастлива всяка сутрин, че не съм неврохирург и че когато ми звъни телефона, ничий живот не зависи от това. Слава Богу. Така че мога да си позволя да върна обаждане след половин час, когато съм по-спокойна, когато съм си концентрирала мисълта, когато съм си изпила кафето и не бизнеса на клиента няма да пропадне заради това, нито моя бизнес ще пропадне. Така че понякога да не си вдигнеш телефона е грижа. Това е грижа за себе си и е грижа дори за клиента. Искам да ти питам, коя е най-скандалната случка, на която си ставала свидетел в университета? Не мога ти отговоря на този въпрос. Сори. Супер, значи са ми много хубави въпросите. Така, окей, случвало ли ти се понякога да си кажеш:
този студент не искам да се занимавам с него? Случвало ми се понякога да си кажа, че не искам да се занимавам с даден студент. Обикновено това са студентите, които идват в моите часове с някаква провокация. Това са студентите, които умишлено влизат по-остро в разговора или влизат на контра в разговора, но това са студентите, с които най-много има смисъл да работя. И аз знам, че това са хората, които са любознателни. Това са хората, които искат да получат отговори. Затова да, понякога имам емоционална реакция, понякога се ядосвам, когато един студент ме провокира в часовете, но в същото време знам, че това е човек, с когото аз мога да разговарям. И знам, че ако аз успея да му върна топката по правилния начин, ние ще направим чудесен разговор. Кой момент в Бразилия най-силно промени начина, по който гледаш на живота като цяло? Какво видя там? Какво ти впечатли? Това, което най-много промени мисленето ми за живота, докато бях в Бразилия, аз прекарах 6 месеца там, беше всъщност първото ми отиване в университета. Аз бях студент. Отидох, трябваше да посещавам едни лекции, нормални курсове, където имаше други студенти. И това, което промени изцяло визията ми за нещата, беше когато отидох за първи път, дойде преподавателя и видях как преподавателя прегръща и целува по двете бузи всички свои студенти. И това се случва в началото на всяка лекция. Това беше културен шок за мен. Не очаквах да видя такова нещо в университет, но това ми показа, че дистанцията между хората, както в образователния процес, така и в бизнеса, не би следвало да бъде изключително голяма. Ние, ако искаме да работим заедно и да постигаме заедно, е важно да можем да общуваме като хора на първо място, като личности. И всъщност това скъсяване на дистанцията, което видях в Бразилия, страшно много ми помогна, за да разбера, че аз трябва да опознавам хората като личности и в университета, и в бизнеса, за да мога да дам максимума. Да. Това ме навежда на мисълта, че Пабло Ескобар е познавал семействата и имената на всички полицаи. Не само на неговия персонал, но и на полицаите. Този пример е чудесен. Смятам, че колкото повече знаем за хората около нас и хората, с които работим и живеем, толкова по-добри връзки изграждаме. А всъщност добрите връзки са всичко в живота. Можеш ли да дадеш някакво послание в тая тема на Gen Z? Тъй като в момента всички млади хора са изключително злобно настроени един към друг и завистта определено ги е завладяла сериозно. Можем ли да им изпратим някакво послание? Посланието, което можем да изпратим към по-младите хора е, според мен, това, че давайте пространство на другия. Давайте пространство на хората около вас да ви покажат какви са и кои са. И ги приемайте, тези хора. Не ги съдете, защото в това няма никакъв смисъл. Давайте им пространство, за да можете да видите хубавите неща от тях и те да видят хубавите неща у вас. Накрая на деня е важно кой остава до вас. А няма как някой да остане до вас, ако вие не го познавате и той не ви познава. Какво е семиотика? Ако може в едно изречение обяснено за Gen Z. И всъщност, коя е най-важната идея от нея, която всеки млад човек трябва да знае? Семиотиката е всъщност наука за комуникацията. Семиотиката е наука за това как работим в културен контекст. Семиотиката е наука за почти всичко, което е около нас. И аз имам една любима максима, която е прагматистка максима. Прагматизма е клон от семиотиката, с който съм се занимавала. И всъщност тази максима казва следното, че ние можем да съдим за обектите по техните ефекти. Сега знам, че прозвуча сложно, но има една такава шега. Исус е бил първия прагматист. Защо? Какво казва Исус? По делата им ще ги познаете. Семиотиката казва същото. Това означава ли, че Рени Янкова е вярваща? Задавали са ми този въпрос и преди. Майка ми го задава на всяка Коледа. И аз всяка Коледа обяснявам, че съм агностик. Което какво означава? Означава, че да, вярвам, че има нещо, което е по-голямо от нас. Вярвам, че Вселената, живота се движи по определени принципи, но не мога да побера тази своя вяра в конкретна религия. Кой навик ти помага да останеш себе си, въпреки всички роли и титли?
въпреки всички роли, в които трябва да влизам всеки ден и многото неща, с които се занимавам в живота си, това, което ми помага да оставам себе си, е тишината. Това, което ми помага да оставам себе си, е това да прекарвам време със себе си. Знам, че за много хора, особено в дигиталния свят, това звучи малко нелепо, но човек трябва да може да си остави устройствата, да остави дори хората около себе си и да си даде малко тишина и поне 1 час на ден, в който да си събере мислите. И за мен това обикновено е сутрешното ми кафе. Аз ставам в 6 всяка сутрин и до 7, до 7:30 понякога имам час за себе си. Малко финално и вдъхновяващо, макар че целият разговор с теб е вдъхновяващ, коя твоя лична победа би искала Gen Z да знае, защото може да ги окуражи? Пак сега, че се замислих тук. Тия въпроси трябваше предварително да ми ги пратиш. Не може. Добре. Чиит кодове в живота няма. Нали? Да. Така е. Моята лична победа, за която искам Gen Z да знаят, е това, че ставам всяка сутрин от леглото. И ставам с желанието да бъда най-добрата версия на себе си. Смятам, че това изисква огромна енергия, огромно постоянство и понякога изисква да надмогнеш себе си в определени аспекти. Постигнала съм много неща, но нито едно от тези неща нямаше да бъде възможно, ако аз не се справях с себе си всеки ден. Какво ще кажем на хората, които не могат да се справят с себе си? Това го изражете, да потърсят помощ. Супер. При тебе ли? Където искат. Може и при друг специалист. Добре. Окей. На студентите си, на всички хора в моя живот, че съм благодарна, че съм ги срещнала. И това, че човек трябва да се научи да благодари в живота за всичко. Дори за нещата, които са трудни, за проблемите, за грешките, човек трябва да благодари. Защото един ден те се оказват смислени. Вероника ме вдъхновява изключително, защото е на едни много крехки години. Въпреки това е постигнала страшно много и един страхотен професионалист. Аз съм виждала неща, които тя е правила, нейни гримове, снимки, сесии и така нататък и се възхищавам на нейните умения. Не мога да повярвам, че човек, който е толкова млад, може да сътвори такава красота. Така че аз с удоволствие приех да гостувам в тази рубрика, защото имам страхотно доверие към Вероника и наистина смятам, че е прекрасен професионалист. Благодаря. Какво би казала, какво би предала на следващия човек, който ще гостува? Бих казала на следващия гост в рубриката и при Вероника да се отпусне. Да се отпусне, не е страшно и въпросите на Симона са интересни. Супер, добре. Айде да си направим сега една обща снимка всички заедно. Да, харесва ли ти? Да, много е красив. Благодаря. Наистина си много хубава. Да. Виж как те е подчертала. Да, очите са страхотни.